Постоянство. Това е философията в политиката на Милкана ООД Плевен. Постоянство в инвестициите, постоянство в подбора на специалисти, постоянство с конкурентни цени и високо качество на производството. С тази философия започва през 2003 година в малък цех за производство на стъклопакети. Отваря складове за търговия с профили и аксесуари за производство на ПВЦ и алуминиева дограма. Разширява дейността и предлага на пазара нови продукти – висококачествени ламинирани плоскости, паркет и мебелен обков. Развива и обработката на стъкло, като инвестира в оборудване с машини. Времето минава, натрупват се все повече знания и опит. Тогава започва модернизацията на производството за стъклопакети. Откриват се и цехове за изработка на дограма. Днес всички производства са сертифицирани и стъклопакетите са тествани в независима лаборатория в Италия. Милкана ООД е една от малкото български фирми в бранша, която работи по европейските стандарти и продължава да търси и произвежда иновативни продукти. Част от голямото семейство на Милкана е добре развитата и дистрибуторска мрежа, която изгражда с много труд, лоялност, качествена продукция, добро обслужване и сътрудничество. Така се гради доверие и Милкана ООД го заслужава. От 2010 година завоюва стабилни позиции на италианския пазар, за който произвежда врати и прозорци. Създадени са и бизнес контакти с Белгия, Франция, Германия и Швейцария. На тези пазари се допускат само продукти с високо качество и конкурентни цени, а Милкана произвежда и продава само такива продукти. Партньорството с тези страни научи фирмата да инвестира в по-модерно техническо оборудване и постоянна квалификация на специалистите. Едва тогава идват новите пазари. В услуга на клиентите си, Милкана ООД представя дейността си по един нетрадиционен начин. На 22 март 2013 година е открит единствения по рода си шоурум в страната. Експозицията е разположена на площ от 380 квадратни метра и представя продуктите, които фирмата произвежда и монтира за вътрешния и външен пазар. Впечатляващи са най-новите и модерни тенденции в производството на алуминиеви и ПВЦ дограми, секционни, рулетни и индустриални гаражни врати, интериорни врати, над 20 вида външни и вътрешни щори, сенници и системи за преграждане от стъкло. Картината се допълва с образци на декинг настилка, ламиниран паркет и парапети. Експонираните облицовки и настилки от естествен камък се обработват съгласно желанията на клиента и така се изпълнява всяко дизайнерско решение. Представянето на цялата гама от производството е голяма инвестиция и то по време на криза. Но това е верният път към клиента – да пипне, да се изпробва пред очите му, да се убеди в качеството. Клиентите имат нужда да направят своя избор директно и Милкана ООД им го осигурява, защото само с високо качество и лоялност към клиента се гради име. Днес, благодарение на своя труд и професионализъм, Милкана ООД Плевен е надежден и сигурен партньор за хиляди клиенти. Така е, защото постоянството е фирмена философия на Милкана ООД от първите стъпки и до днес.